Вече. Пускал съм запис. Така. Всичко се започна, както винаги, празници. Да. Всичко лошо се започва в празници, аз така вече знам. Това беше събота и започна да ми боли, ама как да ми боли? Да ми схваща като спазми. Като спазми и не мога да разбера какво ми боли, по принцип, като че ли цялото така по окръжност така. И изпих си спазмалгона, защото получавах за такива спазми. И по-рано и ми помагаше. Изпих си спазмалгона. По-леко ми стана, отмина ми болката. След това, след 2-3 часа пак започна нещо. Изпих нощ пак ми по-лекна. И така цял ден. Цял ден, ту по-леко, ту по-силно ми полеше. Следващия ден, не съм спала добре нощта, а следващия ден започва пак да ми боли. Да ви се представя, защото съм малко, може би, загреша с българските думи, защото съм грузинка и се казвам на Тоцовая. Продължавам. Почвам да ми по-силно вече следващия ден. Взимам спазмалгон, не ми помага. Взимам нощпа, не ми помага. Продължавам да търпя какво да правя сега. Неделя не искам да отида по спешност някъде, нещо да ми се случи, нали? И реших да изтърпя до понеделник. Сутринта не съм спала цяла нощ, вече не мога нито да седя, нито да лежа, само ходих така по апартамента там сам. Понеделник, сутрин с майка ми отиваме в Токуда. Направо. Влизаме и понеже не сме знаели, даже не сме знаели къде отиваме, нали, при кой отиваме, на мен ми провървя, защото първият, който срещнах там, беше доктор Люцканов. И да ви кажа често, както го видях само, вече малко се поуспокоих, защото беше много такъв, как да ви кажа, и вдъхваше от него някакво спокойствие. Аз се поуспокоих, но ми боли. Ужасно ми боли. И обясних сега какво, къде и вече усещам малко, че е в дясната страна, да ви кажа честно. За пръв път така ми се случва. И защото все ми болеше жлъчка така знае, да боли навсякъде. То човек не може да разбере, може да помисли, че му боли сърце, че му боли стомаха или всичко, каквото ви щеш. Отидахме на ехо, скопа да ми види човека. И диагнозата беше след 1 секунда. Огромен камък в жлъчка, който е заседнал там някъде до каналите вече и жлъчката сама се увеличила. Стана, предполагам, като края на краставица, нещо подобно, защото аз я усещах вече даже така. И какво ми казва доктор Люцканов? Казва, решавайте, но това е за операция. Сега, аз вярвам на лекари, и даже на хирурзи вярвам. Даже на тях вярвам и аз за, може би, 2 минути съм помислила, даже по-малко, не знам. И се съгласих. Съгласих се, то ми боли. След 5 минути съм била вече в стаята горе. След 5 минути ме сложиха вече на системата. След 15 минути вече не ми болеше нищо, защото ми пуснаха тези лекарства, обезболяващи и антиспазмалгични, не знам ли какви, много бяха заедно. И вече ми полекна така. И после много бързо, нали, при кардиолог там. Там да ми направят снимката на белите дробове, нали, всичко, алергични реакции, всичко, каквото трябва за операция, защото за следващия ден съм вече на операция. За 1 час, може би, сме свършили всичко това, кръв, мъв, пъв. И това беше и заспах, спокойно вече заспах, защото не ми боли и се доверих така на хората. Защото и самата, нали, болницата и всичко чисто, и всичко, как да ви кажа, не усещаш, че е болница. Това поне не ти прави неприятно впечатление, както във всички болници. Заспах сутрин, се събуждат ме всичките подготовки, които трябват и ме откарват в операционната. В операционната ми казват, сега ще се поуспокоиш, защото аз бях вече напрегната малко. И ми слагат някаква инжекция. И аз, следващо каквото е през съзнание вече, събуждай се,
как си, това ми беше, нали? Аз се очудих, значи направиха ми беше операция. Първо, което попитах доктор Люцканов, това го помня аз много добре, още бях така замаяна, питам, дупки ли са? Защото това е лапароскопска, нали, безкръвна, ама то понякога, ако нещо го видят хората там, нещо по-сериозно, може да се наложи да разрежат. И това е неприятно да се събудиш и да видиш, че ти е направена вече сериозна някаква операция. Но той ми каза, дупки са. И аз тук се успокоих, закараха ми обратно в стаята и тук започна всичките сестри, целият персонал, много любезни, усмихнати. Какво да ви кажа, първия ден малко ми болеше, ами слагах ми някакви инжекции, но ми е нормално. Аз сам малко оплашена, нали, да спим, но все пак гледам, нали, тук какво, да не ми се подува нещо, да не ми стана нещо. А следващия ден, сутринта, нали, и същия ден ме провериха, какво всичко беше наред, следващия ден ме провериха. Аз вече ставах. Първия ден станах след, може би, 2 часа, като ми направиха операция и отидох до тоалетната сама. Да. После втория ден започнах да ходя така по коридора вече, по-активно. Погледнаха ми, всичко ми е наред. Аз имах, как се казва това, дренаж. Един дренаж ми беше сложен. Този дренаж ми махнаха май на втори ден. След операция или първи ден махнаха. И сутринта на трети ден вече, аз помагах вече на всичките останали в палата, там, които бяха. И на трети ден вече се прибрах вкъщи. Това беше. И съм ужасно доволна. Да ви кажа честно, трябва да се прави всичко на време, защото наблюдавах там някои хора, които са закъсняли. И вече съвсем няма да можеш да разкажеш всичко така с усмивка след такива неща. Защото са усложнения вече и да не говорим за други по-лоши работи още, които могат да се случат. Значи, ако усещаш нещо от тук, като схващания в стомаха ли, в как се казва, сърцето уж те боли. Първо, каквото трябва да си провери жлъчката и аз ви съветвам да отида в Токуда, защото там поне е светло, свежо, хората са усмихнати и не е потискващо, както във всичките болници, до сега, които съм ги виждала. Това е какво мога да ви разкажа повече и много големи благодарности на целия екип и специално на доктор Люцканов. Обичам ви. Много благодаря. Много благодаря.